Не сте стигнали до това видео случайно. Вселената ви донесе тук, защото сте подготвени за следващата голяма стъпка в живота си. Това съобщение е предназначено за тези, които искат нещо по-голямо, които копнеят за дълбоки промени. Ако сте уморени от едни и същи съчетания и неизпълнени мечти, пригответе се, тъй като това, което ще чуете, ще обърне вашата визия за успех и изпълнение. Не говорим за временни победи или преминаващи моменти на слава. Нека да проучим мисленето и действията, които разграничават истинските победители. Пригответе се за пътуване, което ще предизвика настоящите ви убеждения и ще ви засили към величие. Вие сте тук, защото трябва да бъде, готови да разгадаят тайните на онези, които последователно триумфират. Какво разделя победителите в живота? Това не е само съществен успех или преминаващи постижения. Истинските победители са изправени пред предизвикателства с ясна визия и непоклатима постоянство. Те виждат възможности, където другите виждат бариери. Но как да развием този печеливш начин? Всичко започва в ума. Победителите знаят, че мислите им оформят реалността. Те не очакват пасивно за по-добро бъдеще, но активно го създават чрез своите убеждения и действия. Както се преподава от Джо Диспенза, подкрепен от науката, чрез невропластичност можем буквално да препрограмираме мозъка си, за да реагираме различно на предизвикателствата и възможностите. Като последователно се фокусира върху резултатите и визуализирайки успеха, победителите обучават ума си да създадат същите тези ситуации в живота си. Печеленият начин на мислене обаче не е наивен оптимизъм. Става въпрос за виждането на нещата такива, каквито са и все пак избирате да действат. Когато се сблъскате с неуспех, мислите ли защо винаги ми се случва? Или какво мога да науча от това, за да ме укрепя? Това е разликата между фиксиран начин на мислене и мислене на растежа. Победителите обхващат растежа, знаейки, че уменията и интелигентността могат да бъдат развити с усилия и учене. Провалът не отразява неговата стойност, но е ценна обратна връзка за пътя към успеха. Колко пъти сте се отказвали от цел, когато намерите пречка? Победителите са изправени пред препятствия като предизвикателства, които трябва да бъдат преодолени, а не като причини да се откажат. Тази устойчивост е основна, защото животът не винаги е лесен. Ще има моменти, когато всичко ще изглежда грешно и именно в тези моменти истинският характер на победител свети. Те не се сриват под натиск, но се изправят пред предизвикателствата, като разбират, че дискомфортът е цената на растежа и са готови да го платят. В допълнение към личната решителност, победителите знаят значението на околните хора с подобни ементанти. Те търсят ментори, участват в групи за размисъл и изграждат мрежи за подкрепа с амбициозни хора. Те знаят, че успехът оставя улики и се учат от тези, които са пристигнали там, където искат, ускоряват собственото си пътуване. Друга съществена характеристика на победителите е способността им да отлагат бонусите. В свят на непосредствени удоволствия те разбират стойността на мисленето в дългосрочен план. Те са готови да жертват моментни удобства за големи печалби в бъдеще. Това не означава, че те не се радват на живота, точно обратното. Те намират радост в процеса на растеж и изпълнение, а не само в краен резултат. Победителите също имат уникална връзка с страха. Вместо да го оставят да парализира, те го използват като компас. Ако нещо ги плаши, те виждат това като знак, че си струва да се направи. Те разбират, че растежът се случва извън зоната на комфорт
и винаги разширява своите граници. Забелязвали ли сте някога как някои хора изглежда привличат успех без усилие? Това не е късмет. Това е подготовката, която среща възможностите. Победителите винаги се подготвят, учат и подобряват. Това мислене за лична отговорност е невероятно овластяващо. Това означава, че независимо какво се случва в живота, вие имате силата да оформите съдбата си. Така че запитайте се, живеете ли с мислене на победител? Изправяте ли се пред страховете си, приемате ли предизвикателства и поемате ли отговорност за живота си? Или чакате успехът просто да дойде при вас? Изборът е ваш. Запомнете, пътят на победителя не винаги е лесен, но си заслужава. Готови ли сте да се присъедините към онези, които отказват да приемат посредствеността? Някога чудили ли сте се защо някои хора изглежда постигат целите си без усилия, докато други се борят? Тайната е в навиците и рутината. Победителите не разчитат на пикове в мотивацията или чакат идеалния момент, за да действат. Те разбират, че успехът се гради върху малки, последователни действия, предприемани всеки ден. Нека поговорим за сутрешната рутина на победителите. Те знаят, че начина, по който започвате деня си, определя тона за останалите. Те не натискат бутона за дрямка многократно или прекарват първите няколко часа в социалните медии. Вместо това те имат умишлена рутина, която ги настройва за успех, като медитация, упражнения или четене. Самата дейност не е толкова важна, колкото намерението зад нея. Те започват деня с фокус, енергия и позитивно мислене. Не става въпрос обаче само за сутрините. Победителите структурират целия си ден около навици, които поддържат целите им. Те знаят, че силата на волята е ограничена, така че създават системи, които улесняват постоянното правене на правилното нещо. Например, ако давате приоритет на здравето си, приготвяте здравословни ястия предварително или оставяте дрехите си за тренировка готови предната вечер. Малки действия като това премахват бариерите и увеличават шанса да следвате вашите планове. Ученията на Джо Диспенса съвпадат перфектно с тази концепция. Той подчертава, че нашите мисли и поведение създават невронни пътища в мозъка. Като съзнателно избираме и повтаряме положителни навици, можем буквално да пренастроим мозъка си за успех. Не става въпрос за драстични промени от един ден на следващия, а за малки, последователни стъпки, които се натрупват с времето. Друг важен навик на победителите е поставянето на цели. Те не просто имат неясни стремежи. Поставете ясни, конкретни цели и ги разделете на изпълними стъпки. Те преглеждат тези цели редовно и коригират своите стратегии, ако е необходимо. Този навик ги държи фокусирани и мотивирани, дори когато се сблъскват с препятствия или разсейвания. Един от най-силните навици на победителите е непрекъснатото учене. Те разбират, че в непрекъснато променящия се свят да стоиш на едно място е същото като да изоставаш. Ето защо те отделят време всеки ден, за да научат нещо ново, независимо дали става въпрос за четене на новини за тяхната област, участие в онлайн курс или търсене на обратна връзка от ментори. Те никога не се задоволяват с това, което вече знаят. Те винаги са гладни за повече знания и умения. Друг важен навик е размисълът. Победителите отделят време, за да прегледат напредъка си, да анализират неуспехите и да отпразнуват успехите. Този навик на самосъзнание им позволява постоянно да усъвършенстват фокуса си и да останат в съответствие със своите ценности и цели. Може би си мислите, всичко това звучи страхотно,
но нямам време за тези навици. Истината е, че победителите не намират време. Те дават приоритет на това, което е наистина важно и са готови да кажат не на това, което не отговаря на техните цели. Те разбират, че всяко даг за нещо несъществено е нел за нещо, което може да ги доближи до мечтите им. Така че запитайте се, какви навици култивирате ежедневно? Доближават ли ви до целите ви? Замисляли ли сте се дали навиците, които развивате, ви приближават до целите ви или ви пречат да ги постигнете? Каква малка промяна бихте могли да направите днес, която, ако се поддържа последователно, би променила живота ви в рамките на една година? Не забравяйте, че пътят към успеха не се прави с големи жестове, а с малки, последователни действия, които предприемате всеки ден. Готови ли сте да изградите навици на победител? Това, което разделя тези, които рухват под натиск, от тези, които процъфтяват, е мощната комбинация от устойчивост и визия. Победителите не просто издържат на бурята, те танцуват под дъжда. Те разбират, че неуспехите не са блокове, а стъпки към по-големи височини. Как поддържате този непоколебим дух в лицето на трудностите? Всичко започва с ясна визия за това къде искате да стигнете. Това не е някаква неясна идея за успех, а ярка, подробна картина на бъдещето, което искат. Когато възникнат препятствия, тази визия действа като пътеводна звезда, превеждайки ги през най-мрачните им моменти. Запитайте се, можете ли да видите вашето успешно бъдеще толкова ясно, че почти можете да го докуснете? Ако не, време е да коригирате зрението си. Само визия обаче не е достатъчна. Устойчивостта е мускулът, който превръща тази визия в реалност. Това е способността да отскачаш по-силно след всяко падане. Победителите не виждат провала като край, а като съществена част от пътуването. Прегръщат те като учител и питат, какво мога да науча от това? Вместо, защо това винаги се случва на мен. Тази промяна в перспективата превръща всяка неуспех в подготовка за триумфално завръщане. Джо Диспенза осветлява неврологичната основа на тази издръжливост, като учи, че чрез съзнателен избор на нашите мисли и емоции можем да пренастроим мозъка си, за да реагира по-положително на предизвикателствата. Това означава, че устойчивостта не е просто личностна черта, а умение, което може да се развива и укрепва. Победителите изграждат тази устойчивост, като преосмислят връзката си с дискомфорт. Вместо да избягват трудни ситуации, те се изправят пред тях, знаейки, че растежът се случва извън тяхната зона на комфорт. Всяко предизвикателство, което преодолявате, увеличава вашата увереност и способността ви да се справяте с бъдещи препятствия. Основен аспект на устойчивостта е емоционалната регулация. Победителите не позволяват на емоциите си да излязат извън контрол. Те наблюдават чувствата си, но не позволяват на тези чувства да ги доминират. Когато се сблъскат с неуспех, те си позволяват да изпитат чувство на неудовлетвореност или разочарование, но не се увличат от тези емоции. Те бързо влизат в режим на решаване на проблеми. Визията също играе решаваща роля тук. Когато нещата станат трудни, победителите разширяват своята перспектива и се свързват отново с дългосрочните си цели. Запитайте се, ще има ли значение този проблем след 5 години? Това ви помага да останете фокусирани върху това, което наистина има значение, вместо да се губите във временни неуспехи. Важно е да стане ясно. Да си издръжлив не означава никога да не се чувстваш обезсърчен или унил. Това означава да имате инструментите да се изправите, когато това се случи.
Победителите развиват стратегии за справяне, които работят за тях, независимо дали чрез медитация, упражнения, разговор с ментор или писане в дневник. Те управляват активно психическото и емоционалното си състояние, знаейки, че това е в основата на успеха. Може би най-важното е, че победителите разбират, че устойчивостта не е синоним на това да правиш всичко сам. Те изграждат силни мрежи за подкрепа и не се страхуват да поискат помощ, когато имат нужда от нея. Те се обграждат с хора, които вярват в тяхната визия и които могат да предложат насърчение в трудни моменти. И така, колко издръжлив сте, когато животът те събори, колко бързо се изправяш и колко силно е вашето виждане, за да ви насочи обратно към пътя, силата на вашето виждане трябва да е достатъчно мощна, за да ви преведе през най-предизвикателните моменти в живота. И устойчивостта, и зрението са като мускулите. Колкото повече ги упражнявате, толкова по-силни стават. Готови ли сте да започнете да огъвате тези мускули и да превръщате всяко препятствие във възможност за растеж? Представете си две градини. Едната буйна и цъфтяща, другата вехнеща и лятка. Разликата между тях не е в почвата или слънчевата светлина, а в начина на мислене на градинарите. Това е силата на мисленето за изобилие срещу мисленето за недостиг. Тези, които успяват в живота, култивират мислене за изобилие и виждат света като място, пълно с безкрайни възможности, а не като пространство с ограничени ресурси. Но какво всъщност означава това на практика? По същество мисленето за изобилие е вярата, че има достатъчно успех, богатство и щастие. Тя отхвърля идеята, че животът е състезание, в което малцина могат да спечелят. Вместо това хората с това мислене виждат възможности за сътрудничество, растеж и споделен успех във всички части на живота. Тази перспектива трансформира начина, по който победителите подхождат към кариерата си, взаимоотношенията си и предизвикателствата си. Те не монополизират информация или възможности от страх да не ги пропуснат. Вместо това те споделят знанията си свободно, наставляват другите и празнуват успехите на своите колеги. Те разбират, че смислените взаимоотношения са за създаване на стойност за другите, а не само за извличане на стойност за себе си. Но как можете да развиете това мислене, ако се чувствате хванати в капан от мисли за недостиг? Ученията на Джо Диспенза предоставят ценна перспектива. Той обяснява, че нашите мисли и вярвания генерират измерими промени в мозъка. Като се съсредоточаваме постоянно върху изобилието и практикуваме благодарност, можем да пренастроим невронните си пътища, за да откриваме полесно положителни възможности и резултати. Освен това, мисленето за изобилие насърчава креативността и иновациите. Когато вярвате, че винаги има нови идеи и решения за откриване, подхождате към проблемите с любопитство, а не със страх. Тази отвореност към възможностите често води до иновативни прозрения, които хората с мислене за недостиг може да пропуснат. Най-важното е, че мисленето за изобилие е мощен антидот срещу страха и безпокойството. Когато вярвате, че винаги ще има достатъчно, независимо дали са пари, любов или възможности, можете да преследвате целите си с увереност и устойчивост. Запитайте се, виждате ли света през призмата на изобилието или недостига? Как би могъл да се промени животът ви, ако наистина вярвахте, че успехът не е ограничен ресурс? Това преминаване към мислене за изобилие не става за една нощ, но с практика може да трансформира не само вашите резултати, но и целия ви житейски опит.
По пътя към успеха вашият най-голем съюзник или най-лош враг е във вас. Победителите не пренебрегват емоциите си. Те ги владеят и продуктивно канализират. Как постигат това? Първата стъпка е да осъзнаете, че емоциите са сигнали, а не заповеди. Когато се появи страх, вместо да се оттеглят, те се питат: какво ми казва този страх? Какво мога да науча тук? Те използват безпокойството като сигнал да се подготвят по-добре, а не като извинение за избягване на предизвикателствата. Но не става въпрос само за управление на негативните емоции. Победителите също впрягат силата на положителните емоции, като ентусиазъм, любопитство и решителност. Тези емоции се превръщат в горивото, което ги тласка към целите им. Ключова стратегия в емоционалното управление е практиката на емоционално откъсване. Това не означава да сте студени или безчувствени, а да имате способността да наблюдавате емоциите си, без да им позволявате да ви доминират. Като овладеете този баланс, вие ставате способни да действате ясно и целенасочено, дори изправени пред предизвикателства. Вие описахте перфектно мисленето на победителите. Издръжливи, проактивни и адаптивни. Те знаят, че изправянето пред неуспехи и разочарования е съществена част от всяко успешно пътуване и вместо да се оставят да паднат, те се издигат по-силни и по-решителни. Способността за емоционална устойчивост, емоционалната интелигентност и решителните действия са фундаментални. Все едно гледаш вълните на океана, разпознаваш силата им, но не им позволяваш да те отвлекат. Победителите разбират тази метафора и знаят, че не могат да контролират всичко, но могат да контролират как реагират. Научиха се да не бъдат заложници на емоциите си. Когато се появи провал или разочарование, те усещат въздействието, учат се от опита и бързо се пренасочват към целите си. Друг основен аспект е емоционалната интелигентност. Позволява на победителите да разпознават и разбират както собствените си емоции, така и тези на другите, като се ориентират по-ефективно в социални ситуации, изграждат силни взаимоотношения и водят с емпатия. Като овладеят това умение, те са в състояние да трансформират емоциите си в източник на енергия и информация, вместо да позволяват на емоциите да ги контролират. Тайната не е да потискаш чувствата, а да ги насочваш към успеха. Ако сте готови да поемете командването на вашия емоционален кораб и да го насочите към успех, ще знаете, че емоционалната устойчивост е ключът към движението напред, дори във времена на несигурност. Победителите се отличават със способността си да вземат бързи и проактивни решения. Те не чакат идеалния момент. Вместо това те създават импулс чрез действие. Но да действаш бързо не означава да действаш импулсивно. Ключът е непрекъснатата подготовка. Победителите винаги събират информация, подобряват уменията си и разширяват знанията си. Това постоянно учене генерира необходимата увереност за вземане на бързи и точни решения, когато възникнат възможности. Те знаят, че яснотата често идва с действие и че страхът от несигурността не може да ги парализира. Освен това, те не се страхуват да поемат пресметнати рискове. Победителите разбират, че чакането на абсолютна сигурност може да им струва ценни възможности. Те се чувстват комфортно да вземат решения с непълна информация, вярвайки, че действието ще внесе повече яснота. Този баланс между проактивност и внимателен размисъл им позволява да вземат бързи решения, без да попадат в капана на безразсъдството. Друг момент, който отличава победителите, е способността им да дават приоритет. Те могат бързо да определят кое е наистина важно и кое може да почака.
Това предотвратява умствената умора и им позволява да съсредоточат енергията си върху решенията, които наистина имат значение. Запитайте се: проактивно ли оформяте живота си или просто реагирате на обстоятелствата? Когато се появи важно решение, действате ли бързо и уверено или се забивате в безкраен цикъл на обсъждане? Способността да вземате бързи, решителни решения може да бъде разликата между това да се възползвате от възможност и да видите как тя ви подминава. Победителите също познават силата на импулса. Дори ако първоначалното действие не е перфектно, те знаят, че предприемането на действие създава движение и отваря нови възможности. Те предпочитат да коригират пътя си по пътя, вместо да се парализират от прекомерен анализ. В днешния забързан свят твърдостта е покана за усталяване. Победителите от своя страна знаят, че способността за адаптиране не е просто предимство, а необходимост. Те не просто се приспособяват към обстоятелствата. Те оформят обстоятелствата, за да служат на целите си. Готови ли сте да бъдете проактивна сила в живота си и да поемете контрола върху съдбата си? Истинската гъвкавост е нещо повече от способността да се променя посоката. Това е начин на мислене, който ви позволява да навигирате в непрекъснато променящия се свят с изящество и ефективност. Да бъдеш гъвкав означава да си отворен към нови идеи, да се адаптираш към обстоятелствата и да имаш смелостта да изоставиш методи или стратегии, които вече не работят, без да бъдеш заложник на гордост или стари навици. Победителите подхождат към предизвикателствата с отворен ум, готови да коригират своите стратегии, когато се появи нова информация. Те не са упорити в придържането към един път. Те постоянно питат: има ли по-добър начин да направите това? Тази адаптивност се простира до техните цели. Те са отдадени на визията, но не се придържат твърдо към един план за постигането й кратко. Те знаят, че сценарият може да се промени бързо и че това, което е работило вчера, може да не е ефективно утре. Да се чувстваш комфортно с несигурността е друг ключов компонент на гъвкавостта. Победителите не се разпадат, когато нещата не вървят според очакванията. Напротив, те виждат непредвидимостта като възможност за иновации и растеж. Те са обучили умовете си да процъфтяват в двусмислени среди, тъй като разбират, че именно в тези моменти на несигурност възникват най-големите възможности. Но гъвкавостта не означава да бъдеш нестабилен, без посока. Представете си го като дърво, което е вкоренено здраво в земята, но се огъва от вятъра, без да се счупи. Вашите дългосрочни ценности и визия остават стабилни, докато краткосрочните ви стратегии могат да се приспособят към обстоятелствата. Те знаят, че способността за промяна е мощен инструмент, когато се използва разумно. Победителите също разбират значението на широк набор от умения. Адаптивността идва от гъвкавостта, а подготовката за нови предизвикателства изисква постоянно учене и любопитство. Те култивират различни умения и перспективи, така че да могат да се приспособят към нови сценарии с лекота. Тази интелектуална и практическа гъвкавост им дава предимство, което им позволява да останат релевантни в един бързо развиващ се свят. Друг важен аспект на гъвкавостта е емоционалното приспособяване. Победителите знаят кога да бъдат настоятелни и кога да бъдат дипломатични. Те коригират емоционалните си реакции според ситуацията, което им позволява да се справят с социални и професионални предизвикателства с уравновесеност и емоционална интелигентност. Те не са роби на емоциите си. Вместо това те ги използват продуктивно. Емоционалната устойчивост също върви ръка за ръка с тази гъвкавост.
Когато са изправени пред ограничени ресурси или неочаквани препятствия, победителите не се оплакват, че са пропуснали нещо. Вместо това те стават креативни с това, което имат. Това превръща ограниченията в катализатори за иновации. Ако искате да култивирате истинска гъвкавост, запитайте се, мога ли да адаптирам стратегиите си, без да изпускам от поглед крайните си цели, в свят, в който промяната е единствената константа. Способността ви да се огъвате, без да се счупите, може да е най-голямата ви сила. Гъвкавостта означава да можеш да ездиш вълните на промяната, без да губиш фокус върху по-големите си ценности и цели. Победителите не се задоволяват с плата в живота. Те разбират, че в свят, който непрекъснато се развива, да останеш неподвижен е еквивалентно на връщане назад. Това, което ги мотивира непрекъснато да търсят растеж, е ненаситно любопитство. Подхождат към живота с начинаещ менталитет, винаги отворени да научат нещо ново. Дори и да имат опит в една област, те не позволяват това да ги заслепи за растеж в други. Те постоянно се питат: какво не знам, което би могло да подобри това? Тази нагласа за непрекъснато усъвършенстване надхвърля придобиването на нови умения. Става дума за преодоляване на лични граници и предизвикване на вашите зони на комфорт. Готови ли сте да прегърнете силата на гъвкавостта и да се адаптирате, за да успеете сред неизбежна промяна? Победителите винаги търсят преживявания, които разширяват тяхното разбиране, знаейки, че растежът често носи със себе си дискомфорт. Непрекъснатият растеж обаче не означава само добавяне на повече отговорности или задачи, но и подобряване и оптимизиране на това, което вече имате. Те постоянно преразглеждат своите навици, ярвания и стратегии, без да се страхуват да изоставят това, което вече не е полезно, дори и да е било част от живота им от дълго време. Основен момент за непрекъснат растеж е способността да приемаме провала като господар. За победителите провалите не са краят на линията, а ценна информация, която им помага да се подобрят. Те анализират грешките си, учат се от тях и използват това учене, за да опитат отново по-мъдро. Освен това те разбират, че израстването не е самотно пътуване. Те активно търсят ментори, участват в мозъчни тръстове и се обграждат с хора, които ги предизвикват и вдъхновяват. Те знаят, че често най-бързият начин за израстване е като се учат от опита на другите. Наистина ли сте отдадени на непрекъснатия растеж или се чувствате комфортно с нивото на успех, което сте постигнали? Кога за последен път предизвикахте себе си да излезете от зоната си на комфорт? Пътят към растеж не винаги е лесен, но е най-сигурният път към постигане на траен успех и реализация. Сега, когато разбирате характеристиките, които отличават победителите, не забравяйте, че знанието само по себе си не е сила, то е просто потенциална сила. Истинският въпрос е: какво ще правите с тази информация? Успехът не е дестинация, това е пътуване, съставено от ежедневни избори и действия. Всеки ден имате шанса да мислите, да действате и да живеете като победител. Това включва препрограмиране на ума ви чрез мисли и поведение, които са в съответствие с най-големите ви цели. Помислете къде се намирате сега. Доволни ли сте от сегашното си положение? Ако не, кои от тези печеливши качества трябва да развиете повече? Може би е време да култивирате мислене за изобилие или да бъдете по-бързи и по-ефективни в решенията си. Повторението е от ключово значение за създаването на нови пътища в мозъка, но не се фокусирайте само върху слабостите си. Също така признайте и ценете силните си страни. Ако сте издръжливи пред предизвикателствата,
Как можете да приложите тази издръжливост в други области от живота си? Ако вземате бързи и ефективни решения, как можете да гарантирате, че тези решения винаги са добре информирани? Да станеш победител не означава да промениш кой си по същество, а по-скоро да приведеш мислите, емоциите и действията си в съответствие с най-големите си желания и цели. Започнете всеки ден с цел, визуализирайте ясно успеха си и живейте с тази визия. Пътуването не винаги ще бъде лесно. Ще има неуспехи, съмнения и моменти на разочарование, но това е част от пътя. Победителите не са тези, които никога не падат, а по-скоро тези, които стават всеки път, учат се от опита и продължават напред. Всяко предизвикателство е възможност за мозъка да се укрепи и да създаде нови връзки. И така, каква ще бъде следващата ви стъпка? Ще бъде ли това видео просто още един мимолетен момент на вдъхновение, или ще го използвате като катализатор за истинска промяна в живота ви? Изборът е ваш. Потенциалът за величие вече е във вас. Готови ли сте да го освободите и да създадете нова реалност за себе си? Благодаря за гледането. Ако това съобщение ви е трогнало, споделете го с някой, който също има нужда да го чуе. Заедно можем да изградим свят на победители. До следващия път, продължавайте напред, растете и печелете.